Ето групичката започва да слиза из клека. Това е като лабиринт. Всеки си избира път, където му хареса. И всеки може да си падне, където си е избрал. Ето първия пристига на финала. Искрен. Искрено и лично. Аз ще помислих, че ще тръгнеш на трафик, затова ти викна. Да, бе, за там ако тръгнеш, има да бурчи из клека. Ай, едно кълбенце. Кой падна? Едно кълбенце сладко. Много е кошмарно, много е. Много се нарадват на този клек. Да, бе, ето. Пак ти тако тези клеци да им. Клека е велико нещо. Това беше все паднало. Държи се на една резбука. Кое? Гайката горе на трипуки. Нещо. Падне кормилото ли? Реши да падне тази. Как ще ти падне кормилото, бе? Държиш кормилото, оставяш мотора и продължаваш. Да, само с кормилото. Кормилото ти е в ръце. Чакай. Давай, иду. Иска ли си? Не. Има ли друг след тях? Не.